Другите народи из по-северните ширини са изградили огромни катедрали, в които да се покланят и да се молят. За нас Господ е направил планината, толкова красива и толкова голяма, в която ние се събираме да се помолиме. Днес сме се събрали всички хора от населените места на Странджа, така както са правили нашите предци преди 3000 години, за да се видим тази година докъде сме стигнали. Тук са хората от Бродилово, хората от Кости, хората от Българи, от Граматиково, от винаги бойното Звездец, от Брашлян и от Малко Търново, независимо, че с многото проблеми, които създаде община Малко Търново, фолклорните състави не успяха да дойдат. Но от Малко Търново дойдоха много голяма група хора, които ще покажат и какво правят малко търновци. И не искам в никакъв случай да забравям нашите родственици от Китен, които за първа година се присъединяват към нас. Да продължават и да докарат и други хора от общината. Така, нека да не забравяме и домакините заберци, които ни предоставиха това чудесно място. А сега за нашите гости поклони, благодарности, че изминаха стотици километри, за да дойдат тук в Странджа, сърцето на Странджа. Поне ние знаеме, че имаме гости от София, от Пловдив, от Варна, от Бургас и ако има други, могат да не се представят, да се запознаеме. И тъй като в Странджа мъжете обикновено в началото се представят, ние малко объркахме реда, ще ги представим накрая за по-голяма тежест. Мъжката фолклорна група от Царево. А сега все пак трябва и да открием и да видите домакините, които създадаха цялата тази организация. Вляво от вас е екипа на дирекцията на Природен парк Странджа. 2 дни ще имате възможност да се запознаете с всеки един от тях. Тук е и представителя на инициативната група от село Заберново, които подготвиха фестивала. Тъй като тази година ние честваме 15 години, представител на регионалната дирекция по горите, директора Румен Желев специално е дошъл за нас. И искам да ви представя и един сигурно щастлив човек, който е от родителите на парка, доктор Дико Патронов от Малко Търново, лесовът, който се бори и видя мечтата си осъществена, създаването на Природен парк Странджа. И хората, без които ние нямаше да можем да се събереме тази година, в този състав с толкова много гости, с толкова много неща, които представяме. Това е българска фундация Биоразнообразие. Може да ги видите дамите там. С тях работиме по един проект отново за Странджа, сътрудничество за опазване на биоразнообразието. При нас в Странджа на тези събирания рядко идват хора от София, много им е далеч. Но при нас имаме представител на Норвежкото Министерство на околната среда, господин Бьорн Арне Нас, който е голям приятел на България и ни помага в реализирането на този проект. И така, господин Златаров, заповядайте. Скъпи приятели на Природен парк Странджа, драги гости, уважаеми земляци! От екипа на
дирекцията на парка и от своя име като директор ви поздравявам с добре дошли на 8-я пореден фестивал на зелениката. От 2003 година насам, винаги през месец май, когато в Странджанската гора цъфти този красив, вечно зелен храст, символ на планината и на природния ни парк, ние организираме нашия ежегоден празник. Фестивалите дават възможност на любознателните посетители да се докоснат до топлотата и да почувстват духа на Странджа. Тук природолюбителите от страната и най-вече младите хора се запознават с примери за екологосъобразен туризъм, елемент от устойчивото развитие. На фестивалите показваме, че има алтернатива на огромните хотели, изсечените гори и гигантските ски писти, на неподходящия за нашия климат голф игрища, на унищожените дюни и взривените морени. Трагични примери за ненаситно, алчно консумиране на природата и тежки непоправими рани за нея. На местните хора нашите фестивали вдъхват увереност, че алтернативният туризъм е възможен и в тяхното село, стига да се сдружат, да работят заедно, да си помагат и да се подкрепят, както правят това отдавна в село Брашлян. На този празник хората от странджанските рубски общини Малко Търново и Царево, а тази година за първи път и от Приморско, се връщат към родовите си корени, към общите си прародители, живели някога в магичната Странджа. За тях фестивалите все повече се превръщат в общо странджански народен празник и това се вижда днес и сега. Където тези хора могат да се видят, да се надсвирват, да се надпяват, да се веселят. На фестивалите показваме, че дирекцията на Природен парк Странджа застава зад хората и чрез обучение, популяризиране, строеж на екопътеки, маркиране на маршрути, сертифициране на къщите им с запазената марка Странджа, им помага и ги насърчава заедно да опазваме Странджа. До сега фестивалите са се откривали в селата Кости, Българи, Брашлян, Бродилово, Стоюлово, Сливарово, Кондолово, Звездец, градовете Малко Търново и Ахтопол. Дойде ред и на село Заберново. Село дало на Странджа и на България не малко изтъкнати родолюбци, между които детският писател Дядо Благо и краеведа Горо Горов. Радостното е, че в Заберново вече се създаде група от ентусиасти, готова да работи за развитието на туризма. Ние ги подкрепяме изцяло. Въпреки бойкота на община Малко Търново, на чиято територия се намираме в момента. Затова, както каза колежката Димиева, за първи път тук няма състави от Малко Търново. На тях им беше забранено да участват на този фестивал. Днес ще представим на вашето внимание базар с традиционни странджански продукти, които вие вече, надявам се, в по-голямата си част сте видели. Ще чуете автентичен фолклор, ще посетим околностите на село Заберново, ще пребродим вековните дъбови гори и ще достигнем до таинствените древни долмени, наследство от траките. Утре ще попаднем в царството на зелениката, тъй като фестивала ни е фестивал на зелениката, където по маршрута село Българи, село Кости ще наблюдаваме разцъфнала зеленика. Ще се разделим с вас в село Кости, където в най-красивата странджанска църква ще запалим всеки един от нас по свещичка за Странджа и за българската природа. Скъпи приятели, надяваме се нашата програма и времето да допринесат за доброто ни настроение и да направят незабравими миговете, прекарани в зелените дебри на Странджа. Позволете ми официално да благодаря на Българска фондация по биоразнообразие, която в тези тежки дни на икономическа криза, чрез проекта си Сътрудничество за опазване на биоразнообразието и устойчиво местно развитие в Странджа планина, финансиран от Норвегия, Исландия и Лихтенщайн, осигури повече от половината средства, необходими за организирането на фестивала, на Изпълнителната агенция по горите, чието поделение сме ние, на Регионалната дирекция по горите в Бургас, на ръководството на община Царево и на колегите от държавните горски стопанства, които ни оказаха съдействието при подготовката на фестивала. Благодаря на всички журналисти, популяризиращи фестивала и пишещи подкрепа на българската природа.
Благодаря и на всички вас, които ни подкрепяте тук и на това място. Обявявам 8-я фестивал на зелениката за открит.